Да, говорихме си с него на доста теми. Просто много се очудих, че той ми каза, че никой друг преди това не му е казал тези неща, които му казах аз. Никой преди това не е могъл да му предостави ценен разговор за живота му, за това какво трябва да прави, какво не трябва да прави. И каза всичките хора, с които се събират на тези купони. Те не си говорят за нищо, само празни приказки. И малко или много човека беше извън форма. И аз му казах: добре, човек, аз мога да ти помогна, аз точно това правя. И малко или много аз преди също бях дебел, аз преди не бях във форма. И да, стъпка по стъпка успях да се задържа във фитнеса, да почнах да се подобрявам.